Ето, аз съм Георги Василев, а това е... Трябва да си обърнеш камерата. А това е Мартин. Това е Мартин. Това е Мартин, това е Дени. Не. И това е... Айде, и Ради. Това е нашия клип на Страшни нощи. И плюс брат ми. И плюс Кико. Бери тази вечност. Ой, извинявай. Сега се пиваме страшни. Почваме Страшни нощи в папура. Супер! Има папура, има папика. Има котица папура ли? Ама, ама, Мика, аз съм с патрончето. Това е Георги Василев! Георги Василев спира! Ето Георги Василев предава! От пръста ще се спуска! Ето е! Ей, колко те ми се опишто! Вие сте лота фусичка!